денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Пред скоби вадя три, може би четири важни теми. Първо, ГЕРБ наложи отмяна на машинното гласуване, след като се провали с него на евровота. Президентът Румен Радев наложи вето върху отвореното финансиране на политическите партии. Майя Манолова даде на Конституционния съд забраната за диво кампиране, а прокуратурата проведе арести в Държавния фонд земеделие, след като оттам предвидливо вече са отстранени Порожанов и Атидже Вели. И ето е темата на деня. Спомняте ли си, преди дни правосъдният министър Кирилов обеща да изпрати бял хакер, за да провери сигурността на системата за разпределението на делата в съда? Спомняте ли си как Бойко Борисов казваше, че изключвали от щепсилите компютрите в Министерския съвет при хакерски атаки? Сега обаче комичното стана трагично. Казах ви още с нощи по това време, хакери откраднаха и разпространиха огромно количество данни за ЕГН-то, доходите, данъчните декларации, разходите, дори IP адреси и пароли на милиони българи и фирми, включително и на чужди граждани и фирми, работещи в България. Пробивът, наречен NAPLeak в социалните мрежи по аналогии с WikiLeaks, NAPLeaks по-точно, този скандал предизвика не само ирония и подигравки с властта, но и искане от Демократична България на оставката на финансовия министър Горанов. Горанов, разбира се, отказа да подаде оставка, както не направи, ако си спомнете, когато стана ясно, че живее в безплатно жилище на своя кръстник, но това не било конфликт на интереси според КПКОМПИ. Всъщност, проблемът е много сериозен, както ще говоря пряко след секунди с Спас Иванов от фирмата за компютърна сигурност Sentio България. Защото освен изключително неприятното и опасно изтичане на лични и фирмени данни, се поставя въпроса за сигурността на важната българска IT инфраструктура, като например АЕЦ Козлодуй, ЕРП-тата, ръководството, въздушно движение и изобщо провала на електронното управление в България. В опит за кризисен пиар, министър Горанов произведе бисер, като каза, че изтеклите данни били защитени и че били само 3% от наличното в НАП. Не е ясно как знае. В цялата история има и геополитически привкус, защото в писмо някой, който се представя за хакера, казва, че бил женен за българка, бил руснак и виждал колко е зле българската държава. Да не говорим, че е нарежда нова телевизия в редицата на свободни български медии. В такива моменти на политически кризи е особено важно журналистите да задават важните въпроси и да не замазват неудобните истини. Така е по принцип, но кризата с медиите в България поставя под въпрос възможността те, медиите и журналистите, да изпълняват обществената си роля на коректор. Опитомяването на журналистиката от властта, не само в БНТ и в БНР, през годините е ставало и чрез субективното разпределение на средствата за реклама по европрограмите. В денят в 13 Светлана Джамджиева, главната редакторка на медиите Клуб Z, каза, че властта, правителството постъпва глупаво, като не е разпределен на всички медии рекламите по европрограмите, така поне то би си спестило обвиненията, че си купува медиен комфорт. И още нещо добави Джамджиева, при това упояване на хората от удобните медии, на предстоящите избори ще получим още от същото. Ще чуете разговора с Светлана Джамджиева малко по-късно. Здравният министър Ананиев представи проекта за промени, знаете, вчера в здравната система на България, която страда от недофинансиране, лошо управление и неефикасен контрол. Най-очакваната мярка е отнемането на монопола на здравната каса. Идеята за конкуренция на няколко здравни фонда е добра, но далеч не е достатъчна. Още повече министъра не даде вчера важни подробности. В денят в 13 Калоян Стайков от Института за пазарна икономика коментира, че няма как да се пристъпи към каквато и да е промяна на здравната система на България, включително и демонополизацията на здравната каса, ако не се знае най-важното, колко струва самото общото действие на болничната система. Всичко това трябва да бъде, промените трябва да бъдат последващи на устойностяването на медицинската услуга в България. А иначе в денят продължава серията от важни икономически теми. Вчера говорихме за влизането в сила от днес на тол системата в пробен период, както и за желанието на автоинструкторите да бъде увеличен броя на минималните часове за кормуване. Днес на дневен ред е въпросът за въвеждането на застрахователния принцип бонус малус. Знаете, този начин за финансово поощряване на добрите и санкциониране на лошите шофьори
ще бъде предложен в преработения си вариант през есента, предложен от Комисията за финансов надзор. Затова и за продължаващите проблеми на България в системата Зелена карта ще говоря с Цветанка Крумова, застрахователна експертка и бившата директорка на застрахователната компания Армеец. Какво става с Зелената карта, госпожо Крумова? С Зелената карта в момента там има една оглушителна тишина и абсолютно липса на информация. От друга страна, по отношение на системата бонус-малус, както казахте, изненадващо на 10 юли получихме уведомление от Комисията за финансов надзор, че системата е готова, но няма да ни я покажат до началото на есента. Тоест, може да се очакват изненади ли и за бонус-малус? Не сме видяли проекта, но можем да четем съобщението и да четем между редовете на това, което то казва. Добре, ще кажете на нашите зрители какво четете между редовете. И като последица от дебата за това, защо Volkswagen явно предпочита Турция, а не България за новия си завод, е важно да се отбележи каква е бизнес средата в България. Заместник министър-председателят Томислав Дончев предложи дебат за възможността общините да увеличават данъците на своята територия. Това, както ще говоря с финансиста Стефан Стоянов от екип, е поредното опровергаване на няколко митата. Не, България не е страната с най-ниска данъчна тежест в Европейския съюз. Не, България няма най-ниското ДДС. Не, България не е с най-ниските акцизи. При това положение, какви са шансовете, господин Стоянов, това, което вие предложихте да стане от екип, да бъде отменен корпоративния данък, при положение, че има идеи за нови данъци? Да, това е поредно предложение за повишаване на данък. Въпреки че данъчна тежест към обикновения работник в момента България достига над 40% в някои случаи. На този фон е странно предложението за предлагането на нов данък. А предложението, което направихме ние за премахване на корпоративния данък, насочва вниманието в съвсем различна сфера. Влагането на корпорациите. То би било много адекватно решение за стимулиране на бизнес средата, като това няма да ощети държавния бюджет, според споручването, което сме направили. Добре, казах ви, мой гост е финансистът Стефан Стоянов. Той, както каза, с колегите си от екип предлагат отново, за пореден път предлагат отменето на корпоративния данък, защото се виждат добрите показатели от Балтийския пример, където отменянето на корпоративния данък донесе повече ползи на хазната. От световните важни теми отбелязвам, че днес е денят Хикс за Урсула фон дер Лайен. Евродепутатите изслушаха нейното представене, в което тя обеща ново удължаване на срока за Брекзит, ако има смисъл, както тя каза, и поставя Урсула акцент върху проблема с климатичните промени. Гласуването трябва вече да е минало, но така или иначе, тъй като то е таен вод, предстои може би до края на тази емисия да излязат резултатите, ще ви ги съобщя, щом ги получа. Две думи за времето сега на фона на кадри на живо от словенския морски курорт Порторож. Ето, да кажа, че утре в България ще бъде предимно ясно. След обяд са възможни временни увеличения на облачността, на отделни места ще превали и ще прегърми. Максималните температури в България ще бъдат между 25 и 30 градуса. Ето това хубаво време от Порторож идва и насам към България. Сега вижте и за секунди какво е състоянието на чистотата на въздуха на живо от сайта air.sofia.info. Зелени индикации на този сайт. Утре за това, какво става с системите за измервания на въздуха, ще говоря в денето в 13 с Стефан Димитров, създателя на Air Sofia.